си, Георги? Казвам се Георги Гагов или още познат съм с приятелите като Жоро. А, занимавам се с кафе от 28, вече близо 30 години, почти. От края на 90-те години. Първоначално търгувах само с кафе, в последствие така бях пленен и обладан от страстта на кафето, изпичането, селектирането. Почнах доста да чета, да изучавам материята, ходих на доста обучения, притежавам кафе ростър и диплома от ACA, всички модули, които се предлагат като теория за изучаване в кафе науката, бих така конкретизирал този океан от информация по ACA. Аз знам, че ти си музикант. Музикант силно казано, душа. обичам музиката, по Обичаш душа, да, обичам свира на китара, китара. от доста така от ранна възраст. Самоук, после в последствие ходих и на уроци, имах собствена банда 90-те години, бях и вокал в друга култова дет метал формация, която е от динозаврите на дет метал в България. Продължава да свират колегите, за което е Евала, нали, че въпреки промените в живота, човек остава верен на това, което го кефи и му създава добри чувства и емоции и разтоварва по този начин. Аз също разтварям доста често на китарата. Много се кефя, когато отида и някъде така на репетиция на групата, да се кача на сцената, да изрева два-три пъти, така, по едно-две парчета, много му освобождава. Събравата се. Да, всеки по някакъв начин разтоварва. И фитнеса, музиката, основно музиката, без музика не мога. Дори докато пека, задължително трябва да е на определена станция радиото и определена музика да свири, защото не ми върват кривите. Защото те казват, че музиката, математиката, това са езици за обясняване на света. Абсолютно. И когато веднъж ти си... Много често така съпоставям процесите дори в работата на изпичането на кафето и в приготвянето и в самия модел на бизнеса, го съпоставям с музиката като, например, развитие на един жанр или на една група, как еволюира и от един стил преминава в друг стил, апгрейдва се, започва да добавя друг тип инструменти или друг тип звучене, също и в кафето. Аналогично съпоставям ги и понякога ми дават доста добър пример. Мислиш ли, че ако примерно се беше занимавал основно с класическа музика, щеше друг стил на печене да имаш? Има ли рокаджията, отразява ли се в начина, по който подхождаш? Най-вероятно щеше тотално да излезне от моите представи пък и на хората да представите за еспресо. Все пак напитката е нещо, което нищо против класическата музика, напротив, може би в някакво настроение. Аз съм фен на всякаква музика, не само на рок и метал музиката. Харесвам всяко едно произведение, свирено професионално и имащо авторско звучение, т.е. да придава нещо специфично на себе си, както и затова винаги давам пример с изпичането на кафето, че там всеки един е човек на изкуството, освен човек на науката, по-скоро човек на изкуството, защото става своя почерк, своя стил на печене, го оставя в послание към консуматора, който да намери разликата. Дори така, когато съм обучавал някой на изпичане на кафе или съм му давал пример на клиент, за да бъде най-достъпно и най-разбираемо, винаги давам съпоставка или с музика, или с рисуване, с изкуство, или с поезия. За мен са много допирни тези неща, тъй като ще дам и сега пак същия пример с
китаристите ми е любимия пример, защото всеки един от, знаете, примерно Ерик Клептън, Ингви Малстин, Марк Нофлер, всички са перфектни, най-добрите китаристи. Нали? Всичките имат свой стил на свирене. Един е виртуоз, по-тежка китара, другия свири с пръсти, емблематичен блуз китарист. Нали, всеки има своя стил и едва ли едно солово изпълнение свирено от тримата ще има неговия характер, неговия стил. По същия начин едно и също кафе, изпечено от различен пекар, нали, от трима пекари, със сигурност те ще оставят своя почерк в крайния резултат. Това е много интересно. Тук няма как да не те попитам. В принцип има едно такова деление между занаята и изкуство, защото във всяко изкуство има занаят и обратното. И по принцип, поне на мен ми е харесало като определение, че занаята е нещо, което ти повтаряш до съвършенство. Докато изкуството идва тогава, когато направиш нещото за първи път. Съгласен ли си, че това може да се приложи за печенето на кафе? Ами трудно приложимо е. Сега да постигнеш за първи път. За първи път да постигнеш нещо, в крайна сметка. В твоя си опит. Топлата вода не може да измислим в печенето на кафето. Все пак тук казахме, че има и наука. Да. Има едни химико-физични процеси, които изцяло се обуславят на това, което се случва в природата, на естествените закони. И може би, когато някой постигне някакъв съвършен профил, или аз не знам дали има такъв създаден, другото, което е, че в кафето никога, в изпичането на кафето не можеш да кажеш, да, има правила, някакви стандарти, които са определени за конвенционално печене на кафе и за спешалти кафе, тъй като много се различават начините на изпичане в двата случая. Когато се пече тъмно, когато се пече светло, средно, нали, зависи с какъв тип кафе работиш, с каква категория кафе работиш. Дали специално или с конвенционално. Все пак имаме строго определени правила, към които се придържаме, но изменяйки ги тия правила по наш собствен начин, ние променяме крайния резултат. И пак ще дам пример с музиката, защото всеки създава своя аудитория на това, което или свири, пее, рисува, пече, готви. Да. Така че аудиторията, която харесва стила ти на печене, значи ти си ги спечелил по някакъв начин, не може да кажем, че е грешно. Да. Въпреки, че не покрива някои основни стандарти. Да. Така че, нали, някъде хареса тъмно изпеченото кафе, ние не можем да отидем да кажем на пекаря, слушай, какво 60 милиона на Италия, харесва Dark Roast кафе, ти не мога да печеш. Да. Нали? Той може да пече, но той пече за неговата аудитория. Тоест, ти си защитник на идеята, че вкуса е нещо, което се възпитава, то не е универсално. Абсолютно. Ние имаме, говоря за поколението от, нали, от 80-те, 70-те години, когато сме родени, сме възпитани, поне аз пих за първи път кафе в първи клас. И си го спомням къде беше тук в градинката на Иван Вазов в един шестограм и ми беше интересно да пия кафе и с някакви стотинки отивах, купих си една чашка кафе, пих. Нали? Може би тогава е започнало възпитанието на моите сетива към кафето, но си спомням кафеварката на майка ми и горчивото кафе, но това кафе имаше. Така ни е възпитан вкуса. Не е имало различно от това, което за да сравниме с нещо по-добро. Може би когато пътувахме по-късно, започнахме да пътуваме и започна да се променя и в цял свят културата на консумация на кафе. Така опитвахме кафето от Германия, по-светло изпечени. Примерно работих 95-та и 6-та година, като току-що завършил техникума. Баща ми ме прати в Германия при негов приятел да се учи как работят германците. Да се научи как да работят, което беше много добра школа. За 1-2 месеца, не помня колко време беше, но тогава за първи път видях пакети с кафе, на които, нали, бяха различни от това, което продаваш, примерно сестра ми, защото нея така прихванах страстта към кафето. Нали, пак произходи Single Origin кафета,
Имаше, живеех в едно семейство приятели на моите родители, германци, които ми обясняваха, че тук има една марка, която показва, че една марка, тогава още бяха марките, една марка отива за фермера. И ходеше специално да купува кафе от този магазин, защото там една марка отива за фермера. Значи това възпитание да поддържаш доброто кафе, фермера, който ще произведе добро кафе, е било още от 95-та година, а тогава пиехме индонезийска робуста тук, която беше така наречената марка, си известна, която консумираше цяла България. Да, ние много не знаехме. Да, така. Нали, почнахме да опитваме и други кафета, което и в момента вече виждаме кафе и резултат. Не мога да не те попитам, ти си пил всякакви кафета. Какво е твоето кафе? Моето кафе е кафето от Йемен. Винаги ме е впечатлявало много. Еспресо ли е? Американо? Нямам че. Филтрация. Еспресо основно. Фен съм на еспресото. Обичам добро еспресо, хубаво еспресо, правилно приготвено еспресо. И съм фен също така и на филтрацията. За да опиташ едно комплексно сложно кафе, няма как в еспресото да се усети, въпреки че с годините, както каза, възпитанието на вкуса, нашия вкус е грешно възпитан, въпреки че и това не е правилен израз, грешно възпитан. Пили сме това, което имаме. Яли сме това, което имаме. Ядехме кремвирши и хляб. Бяха вкусни и сега ги търсим, ама ги нямат същия вкус, нали? Вкуса на кремвиршите от едно време. Сега, едва ли искам да опитам кафето от едно време, но имаше и попадения. Не мога да кажа, че е било катастрофално. Попадаше се и на някое донесено отвън кафе. Интересно. Доста отрано съм в средите, така, в които се донасиха от някъде някакви кафета. Опитвах нещо различно, но пак възпитание на вкуса и ако на всеки му е направил впечатление, научиш ли се на хубавото, после много лесно различаваш това, което си пил, че не е било достатъчно добро. Добре, ще те попитам за самия процес. Просто няма как натам тръгна разговора. Как разбираш, че едно зелено кафе има потенциал още преди да го изпечеш? Преди да изпека кафето, задължително преминаваме през едни измервателни процеси, които са много важни. Първо, описателния, дори да започна от самото начало, когато имаш контакта с фермера, който по някакъв начин ти е презентирал и ти имаш вече създадено някакво впечатление за неговата работа и очаквания, от познанията, които имаш, от сорта, който търсиш, зависи към коя ценова категория, към коя категория клиенти ще го насочиш, към клиентите, които обичат по-флорални кафета, по-плодови кафета, по-сложни кафета или новите иновативни процеси с коферментация с различни плодове, с различни такива интересни отлежали кафета в различни бъчви, от различен алкохол, примерно. И, имаш тази презентация от фермера. Хубаво е да се запознаеш с сорта на кафето. Какъв сорт арабика е. Обикновено моята страст винаги е била към генетично да гледам генетичното разнообразие на кафе арабика, което има страшно интересни разновидности, които са освен морфологичните белези, имат и генетични вкусови белези, които се отличават. Тоест, традиционните сортове са типика и бърба, но там нататък има различни разклонения, различни изкуствено и естествено създадени native форми, както са в Етиопия, в Йемен, местни видове, сортове, които аз имам влечение към такива интересни кафета. Ще да питам, кое избираш от това многообразие? Нали, къде отиваш? Отивам първо и към сорта, след което отивам към презентацията, която ми е дал фермера, какво той е получил, но ние не можем да бъдем сигурни от тази презентация дали е това, както казваш, те там имат едно възпитание на вкуса, една възприемчивост на нотките. Нали, тук въпросът е да имаме един международен такъв, затова са тези курсове и тези образователни процеси, които да калибрират терминологията и езика, на който си говориме, да бъде еднаква, за да може да кореспондираме и да уеднаквиме тази
диференциация във възприятията на вкусовете между хората. А какво кафе пият фермерите? Обърна ли си внимание? Ами, фермерите пият обикновено тяхното си кафе. Да, но как си го готвят? Филтрации пият. Филтрации, да. Това си е начинът, който пият. Стандартен сега. Да. Окей. Може би и еспресо пият, но нали, основно тези, с които работя, обикновено няма фермер, който да не си приготвя на филтрация. Окей, това беше само отклонение. Да, и особено когато той се стреми да произведе кафе, което да насочи към спешалти пазара. Нали? Ако ще го насочва към масовката, може и да не пие кафе, деца. За него е важен какъв ще е финансовия резултат. Има и такива. Разбира се, които носят в мелниците, смесват се. Това са такива кооперативни лотове, които след калибрирането на зеленото кафе въобще не отиват в категория спешалти. Това е, което също е много важно да разграничим, когато ме попита какво, докато стигна до печенето. Да. Първо, в коя категория отива това зелено кафе? Защото не е просто да му сложиш етикета специално кафе. Ти го разбираш първо от сорта, първо после трябва презентацията. Да, първо и той трябва да ти гарантира, че действително в суровото кафе, за да бъде спешалти кафето, той има, няма да навлизам в дълбочина, дълга е темата, това си е направил цял курс, нали, по зелено кафе, няма да го караме тук сега. Има класификация на дефектите, които са допустими в зеленото кафе. Тоест, за да тръгнем оттам да го капираме и да го определяме вече, да го точкуваме кафето, то трябва още в зеленото като суровина да отговаря да бъдат изключени наличието на тези дефекти. Okay. А не да е просто да кажем, че това е кафе от Колумбия, от една ферма на един фермер, който е произвел страшно кафе и то вече е специално. Това не е достатъчно. Не е абсолютно в никакъв случай достатъчно. Това е хубаво да се знае, между другото, не за хора като... Абсолютно. Нов метод от 24-та година, нова такава система на оценка има Coffee Value Assessment, която включва и extrinsic форма, в която се описва може едно кафе да го прави специално не само точките, но и от това, че то е произведено, например, в Rainforest, има сертификат, произведено е само от жени, произведено е с някаква цел. Нали? Това да го прави също специално. Това са историите вече, маркетинговите. Точно така, но те са, така да кажа, строго определени, които да го правят специално. Тоест, до тук целият процес, който ми описваш, аз не чух, че пиеш, че още няма семпъл, който да спечели. Не сме стигнали до там. Не, първо трябва да прочетем цялата тази информация, да видим на цената, на която, дори тук въобще и не говорим и за цена, че аз понякога за такъв тип кафета, когато са изключително интересни, с интересна история, с интересен сорт, с интересни описания към профила, които аз очаквам да усетя, когато го опитам. Вече стигаме и до момента на избора. Избираме партидата, получаваме мостра, семпъл. В повечето случаи, когато е от доверен наш партньор, повечето фермери вече имат семпъл ростъри, пращат ти директно, ти им кажеш, има си диапазон на цвета на изпичане, капираме кафето, окей. Идва суровината, след което правим ние вече измерванията. Капираме, дегустираме, не? Да, така, защото... да. Къпинга, това е друг предмет. Извинявай за зелено кафе е един предмет, нали? капирането е друг предмет. Сензорен анализ, така наречения сензорен анализ. Къпинг и сензорен анализ, в който се оценява кафето, но так, няма да разтягаме около ми, няма да говориме разказваме. Така от капираме кафето и как става? 5 купи трябва да има от една мостра, в която да разграничиме, да няма дефекти в нито една купа. Тоест тогава, нали, действително това, което са ни описали е окей. И още много други неща, но пак казвам, няма да наблягаме. Кафето е окей, взимаме суровината, пристъпваме към следващия етап, за да решим как да подходим в пекарната, защото все пак това е храна, която трябва да знаем как да сготвим. Трябва да измериме, обикновено фермерите ни дават някакви параметри, които трябва да са изключително точни и да си имаме доверие, че се случват, но за всеки случай ние сме длъжни да провериме, тъй като кафето пътува от доста далече, престоява в складове, пътува по камиони, идва при нас суровината. Тя трябва да е била складирана
и да бъдат при определени условия, дали са спазени тези условия, дали действително това, което сме получили като информация е така и отговаря на листа. Проверяваме плътност на кафето и влажност на кафето, което е изключително важно, освен процеса, от каква надморска височина идва кафето, какъв сорт е. Какво значи плътност? Плътност, това значи в 1 литър, в една колба, колко грама кафе ще се съберат плътно. Това е от изключително значение за попадането на, когато попадне кафето в барабанната пекарна. Защото представете си, в 1 литър има кафе, което е 660 грама. Представете си литъра, че завъртиме това тази колба литър, това е барабана на пекарната. Вътре влизат 650 грама. Те оплътняват определен обем от празния в барабана. Обаче има кафета, които имат плътност в 1 литър 725-730 грама. Тоест това е по-голямо количество кафе. И това се отразява на топлината. Това се отразява на подхода към кафето, за да го изпечеш. Първо, от кондуктивната енергия, която ще акумулира при допир с метала. Второ, от въртенето. Колкото е по-обемно кафето, то ще се допира по-бързо в... Тоест може да бъркаш кафето, просто защото не му знаеш плътността. Плътността. И всичко да иде да кино. Да, няма да подходиш правилно. Няма идеална рецепта. Какво количество да тръгнеш в началото. Зависи пак и от пекарната, колко килограма е. След което много е важно влажността на кафето. Параметрите на Световната кафе асоциация за специално кафе са 9-12. 8-11, 9-12, нали, 9-12 е най-приетото като влажност. Над 12 вече кафето отива прекалено влажно, има прекалено много влага. И пак казвам, че едно кафе може да е много хубаво, но има малко повече дефекти, отколкото другото. Може да има 12% и половина влажност, то вече от тук нататък няма да ходи на масата да се определя като специално. Но пак ще се пие. Ще се пие, ще е хубаво кафе, но няма да е спешалти. Затова казвам, че хората е хубаво да знаят, когато купуват специално кафе, какво получават. Да, те защо е спешалти. Тези дефекти, които има, които не са толкова важни, които едва ли на... И как се отразяват всъщност? Всъщност едно черно зърно в 1 килограм кафе може да развали целият килограм кафе. Едно мухлясало или болно зърно. Зависимост има различни дефекти. Затова има първични и вторични дефекти. Има едни първични дефекти, които при специалното кафе са недопустими. При конвенционалното кафе има допустими 2 или 3 бройки. Сега няма да изпадаме в точност. Имат едни, които си имат такъв вкус на лекарства. И като попадне 2 такива зранца в спешълтито кафето, къде ще намериш кайсиите, борвинките и всички други така приятно описани плодове по етикетите? Няма да ги намериш никога. Това ще убие всичко. Това е хубава диференциация между двете категории кафе. Че не само това, че е отгледано някъде така и някой е написал някакви точки, това кафе отговаря на строги параметри и по качество на суровината. То е спешалти, не защото някой специално е решил да го... То си има конкретни параметри. Много е дълга темата. Аз мисля, че това е, макар и да не влизаме в детайли, е доста полезно, защото ние си купуваме спешалти кафе, обаче малко хора всъщност знаят защо е спешалти. Много е важно, нали, тези точки там не са винаги обективност за това, че те са обективни за хората, които разбираме от кафе и знаем как да ги четеме точките. Има една разлика там от 80 до 85 и след това от 80 до 90 и нагоре вече там, нали. Но не е казано, че едно 90-точково кафе ще се хареса на един 65 годишен пенсионер, който е свикнал да пие кафето от Lidl. Ние се разбрахме за вкуса, че дори и на някой, който пък претендира, че е супер еспресо маняк, и на него може да тази комплексност, тази сложност на това кафе може да не му допадне, така че тук е субективна
преценката. Добре, пак да те върна към печенето, но сега вече малко от страната, нали, на артиста в тебе, защото ги има двете неща. Какво чуваш и виждаш още в първия крак, което ти казва на къде да водиш печенето? Все пак има, нали, твоята игра. Има тихи кафета, има грайндкор кафета, така по-бусарски кафета, по-леки, по-нежни в фазата на развитие в development time. Нали, всичко пак, ето тук стигаме до тая важна информация, която всеки пекар трябва да има за влажност на кафето, за плътност на кафето, за коя реколта, защото може да е реколта назад, нали, или 2 реколти назад. Няма лошо да е, ако е съхранявано, както трябва. Има компании, които поръчат 2 реколти назад кафе, защото искат главно по-плътно тяло за еспресо основно и искат по-aged се нарича, отлежало, но съхранявано при добри условия, със същата влажност, разбира се, в тези параметри. Та в Development Time може да чуеш и музиката. Започва като едно първо така поетапно ръкопляскане, ако е в една зала и някой нещо е казал и първият почва цак, и оттам нататък почва или бурно ръкопляскане и грайндкор, както казах, и не можеш да контролираш Development Time, т.е. как да го разкажа, изпускаш от контрол кафето, защото е много интензивно, понякога при кафета с по-висока влажност се чува такова шумно отделяне и това е много силно ръкопляскане, нали? Понякога е по-деликатно, финно, значи кафето е под контрол, държиш контрола. Имаш ли си някакъв критерий, с който слагаш границата между развитие на вкуса и прегарянето на характера? Ти го, освен само с ушите, работиш и с носа и с зрението. Нали? Изваждането на семпъл спуна ти показва до какъв цвят искаш да докараш кафето, което освен, че отвън, както го виждаш, е хубаво да бъде развито и отвътре, защото понякога отвънка може да е много добре развито, отвътре да остане неразвито, сурово, да има един тревис вкус, който да се разпознава после и да развали чашата. Тоест, това си твоите вече, нали, това са на всеки един пекар. Тайни, това е един почет. Пекар може да пече общо най-така образно казано на 9% development time, т.е. време след пукането на кафето. Друг пекар може да пече на 12%. Определено кафе, пак казвам. Много е относително, зависи от процеса на кафето. Друг пекар пък може да пече на 20%, защото иска да има аудитория, която иска да му тъмно кафе, лесно смилаемо, лесно разтворимо. Това ме навежда на разбирането, че всъщност има доста голямо значение пекара да си познава кафетата, които пече и, нали, това е важно. Не можеш само да си пекар, трябва да затвориш целият цикъл. Не може само да си пекар. Не може да си майстор пекар. За да си пекар, според мен трябва да разбираш от всичките модули в нашата наука. Трябва да разбираш и от зелено кафе. Трябва да можеш да анализираш това кафе, което си изпекал. Трябва да имаш познанията за генетичното дърво на кафето. Какво се случва при различните сортове, какви нотки се очакват, какво да очакваш от това кафе. Като ти кажат в Кюстендил има едни много хубави ябълки, малки. Колегата какви ми каза, в неговия край беха петровки. Това кафе, има вкус точно на петровки. Нали? Трябва да имаш и тези познания, т.е. после пък трябва да имаш бариста познанията. Не може пак да си само пекар, пък да не можеш да приготвиш правилно еспресото. Според мен е това. Пак, нали, казвам го от личен опит. Не можеш да не знаеш пък или как да приготвиш семплите за капиране. Нали? Ако трябва да капираш това кафе, ти трябва да го приготвиш при определени параметри, строго определени параметри. Има си протокол за къпинг и то апгрейдната последната година по Coffee Valley с новата оценка за новата система за оценка на специално кафе. Тоест там имаш строги параметри, които трябва да спеш. Трябва да разбираш от вода. Да. 98% от кафето е вода. Трябва да разбираш и от химичния състав на водата, каква ти е водата, какви са допустимото съдържание на определени минерали вътре и така нататък. Като ги взимаш тия решения за печенето,
климата и реколтата в дадената година също имат. Абсолютно. Трябва да познаваш и това, вероятно. Също така. Да, имаме случаи от пресен от тази година, т.е. от минала реколта, гейша сорт. Едно и също място е до кратера Нгоронгоро. Всяка година работиме с тази ферма. На едно и също място купуваме, от едно и също място като плод се отглежда тази гейша. Миналата година беше цялото количество 800 кг, тази година цялото количество е 300 кг. Реколта до реколта няма. Големина на черешката няма гарантирано, което значи, че и големина на зърното не е същото. Може да бил скрина размера на зърното преди това 17-18, тази година скрина е 14-13. Тоест, това е пиабери, така нареченото зърно. Почти, което е било мутация, естествена мутация, т.е. понякога в черешката остава едно зранце, а не две. И хората са казали, че трябва да го продават, нали? Че то е взело качествата и на двете зърна. Но нали, ние знаем, че това няма как да се случи. Просто е мъничко зранцето. И съответно целият процес след това е различен. Ами за да изпечеш едно голямо зърно и едно дребно зърно, температурата за да стигне до сърцевината на голямото и е съвсем различна. Тоест ти може да купуваш от същото място, от същото кафе, същия сорт, от същия човек, със същата влажност, с плътността ще се е променила, нали, заради обема на зърната, обаче ти трябва да подходиш с коренно различен профил в печката. Добре, при толкова комплексно както ще свириш джаз, трябва да промениш, трябва да сложиш един дисторжен, примерно, да започнеш да свириш метал. Да. Добре, явно е сложна материя. Каква е най-честа грешка, която виждаш при начинаещите пекари? Защото явно, че като започват, те не могат да цялото нещо да го обхванат. Аз първо много се радвам, че ми го задаваш този въпрос, защото напоследък виждам, че се оформя и от последните 5, 6, 7 години ако преди нямаше сертифициран пекар в България, нито един, в момента има доста такива, т.е. създава се такава колегия от сертифицирани, от хора, които искат да бъдат професионалисти, четат и много знаят, което супер много ме радва. И направо на въпроса по кое смятам, че е грешно. Много от хората, когато решат просто от това, че са решили да зафащат такъв бизнес, искат да почнат да си пекат те кафето, да придадат автентичност на бизнеса допълнителна, като сами те си пекат кафето и го приготвят, и че просто смятат, че кафето се пече като круасани. Или като... Общото и аз така си мисля. Да, като тези готови баници, които ги взимаш от магазина и слагаш ги в печката на 15 минути, на 200 градуса, с вентилатор на толкова, без вентилатор на толкова. Това не е така. Не става така, значи не са круасани, нито баници. Кафето е продукт, който е доста взискателен и сложен и човек трябва да има доста познания, ако иска действително да постигне добър резултат. Ако иска, със сигурност всички първия момент, включително и аз, нали, когато за първи път пеках кафе, страшно много ми хареса. Още първия бач, който изпеках, беше на една пекарна 80 грамова. 80 грама събираше зелено кафе, не знам, към 50 грама излизаше изпечено. Страшно много ми хареса. Викам, уникално. Но тогава, на базата на това, което съм знаел, на базата на това, което съм опитвал, просто за мен мой съвет е, че винаги трябва да опитваш кафето на колегите, за да видиш кой как пече. Това само може да обогати знаете. Та ще те питам, как да се развиват. Да, като в изкуството. Отиваш да гледаш и други изложби. Нали? Не ходиш само на твоите изложби. Или ти ще си на друг да видиш как свири. Да. Това не значи, че си преписвач, просто това е начин. По някой път е добре. Ами, обмяната, да, това казвам, че тази обмяна на опит, на знания, понякога не всичко успяваме да прочетеме в редовете в книги. Да. Добре, като си говорим за печене, представи си един и същи сорт, само че ще трябва да го печеш за еспресо, срещу това да го печеш за филтър. Има ли промени някакви? Разбира се, степента на изпичане. За филтър трябва да изпечем по-светло кафето, за да може да се усетят по-ензиматичните аромати и вкусове, плодови, флорални, билки и така нататък, ако ги има в описанието на кафето като сорт,
какво да очакваме от него. За еспресо винаги кафето, първо, което е, нали, от значение, за да запазиме тези вкусови аромати, при еспресото е много по-бърз процес на екстракция, за разлика от филтрацията. Там, ако изпечеме кафето така светло, ние няма да усетиме тези тип нотки, флорални и аромати и вкусове, тъй като процесът протича при други условия. Да. Нали, 9 бара налягане, хайде температурата на водата е 92-94 при еспресо и при филтрацията, но пък степента на изпичане ще повлияе, тъй като по-светло изпеченото кафе има по-твърда структура. Тоест, представете си спонжбоб и го стиснете спонжбоб и дупките на гъбата се отварят повече. А това се случва, когато кафето е стояло по-дълго в пекарната. Тоест, станало е по-тъмно. Тоест, станало печено за еспресо. Той има гъбеста структура, пореста, която се е отворила повече. На дъното на тези клетки, които са се отворили повече, стоят химичните съединения и аромати, които ние разтваряме с горещата вода при определени градуси. Достигнем определени градуси. Тоест, много по-лесно ще достигне екстракцията при еспресото, при по-тъмно изпеченото кафе, докато при по-светло изпеченото още не са се отворили тези клетки и водата няма да достигне до тези химични съединения. По-скоро ще отдели негативни вкусове, ще стане по-светло като екстракция, ще бъде по-киселин, но няма да опитаме потенциала на това кафе в еспресо по този начин. Затова трябва да има, нали, да е изпечено по различен начин. Ако го пробваме на филтър, тогава ще опитаме комплексността на кафето, сложността, неговия сложен профил от различни аромати, вкусове. Но когато е при еспресото, вече тогава много от тези нотки и вкусове ще бъдат убити от по-дългото изпичане. Да, но... И по-високите градуси. А може и да допечем едно кафе, ако... Не, вече е започнато развитието. Това е положението. Не, аз съм чувал за такива методи, много бях потресен, че ние допичаме едно кафе. Как го допичаме? То е развито до жълто, нали, сушено е. Де факто в първата фаза на процеса на изпичане на кафето се нарича драй фаза. В тази драй фаза изваждаме влагата от кафето, която е 9-11%. Тоест това кафе е изпечено някъде и като баниците, които ви давах преди малко. Пример е вкарано в шокова камера или нещо такова, не знам. И после ти го слагаш и започваш от други градуси да довършиш този процес. За мен това... Добре, а има ли някакви сигнали, че кафето е недоразвито, дори когато изглежда добре изпечено? Има. Хващаш едно зранце, схрупваш го и веднага ще усетиш ключовия момент. Това го правим още в барабана. Да. Не, веднага се усеща. Значи доброто кафе да го схрускаш, ако е изпечено както трябва, няма да хванеш общите дефекти в цялото количество кафе, но хващаш едно идеално зърно, схрускваш го, ще разбереш вътре. Дори ако го щупиш, ще видиш вътре как е изпечено. Голямия градиент между вънка-вътре понякога води точно до този неприятен травис вкус. Има определени граници, в които трябва да се случат тези неща, но те са много деликатни, тъй като ако кафето, както ви казах, е с голяма влажност и подходиш агресивно към него в печката и го запечаташ по-рано, т.е. преминеш към физико-химичната фаза, която е след 150 градуса, както при хляба, той почва да пожълтява след един определен период, като е в фурната. И тогава ти подходиш с грешната температура и запечаташ тази влага вътре, после каквито и усилия да полагаш в по-нататък в следващите два етапа, не можеш да достигнеш да я изсушиш тази влага, да я изкараш от зърното. И тогава този вкус отвънка може да изглежда страхотно, отвътре да се чудиш защо това кафе не е това, което си очаквал. Може да е прекрасно на цвят, по всички параметри, да е в light roast или medium light, зависи кой. Обаче да не става. Обаче вътре да не става. Добре, данни, профили, ясно, че има много наука, много опит. Къде е интуицията в цялата работа? Защото сигурно това е свързано вече и с конкретния почерк, би трябвало да има и такъв момент. Как го усещаш? Кога едно кафе е готово?
по моите виждания. Да. Най-добре го усещам с носа. С носа. Да. Когато извада семпъл и усета, има един момент в фазата на развитие, този критичен момент, който е около 10-15 до 20% в целия процес, който трябва от минута и 10 до максимум 2 минути, нали, development time, в зависимост от степента на изпичане. Има един момент, в който освен пукането, освен това, което виждаш на екрана, освен усета, който имаш към определен тип кафета, има един аромат, който пробвайки, вадейки, помирисвайки с сетивата, усещаш сладостта. Аз поне така завършвам кафето. Това ще я те питам. Това развива ли се или е даденост? Сам... Защото знам, че в парфюмерията да се родиш нос, те ги наричат носове, нали, това е почти... Може би от тренировки. Когато започнеш като започнах да пека, опитвах ароматите на кафето още когато е вътре в барабана, сурово, зелено, после жълто. То започва карамелизацията, започва отделянето на един сладък аромат, който е в края на Майларда. Той е физико-химичния етап, в който кафето променя своята структура и вече накрая в фазата на развитие някакси усещаш това, което си опитал на къпинга, чакаш го като профил и аромат, идва. Тогава е момента, в който аз натискам копчето дроп и нали, отварям клапата и вада кафето. Но това е някакъв усет, който може би човек пекара сам развива и зависи дали се основава на това свое решение. Има хора, които се основават на автоматичния профил, просто го оставят, залагат, после го капират, ако нещо не им хареса, променят нещо по профила. Ние говорихме, че ти си артист по душа, така че това не е Аз не мога да работя на автоматична пекарна. Т.е. не бих искал и никога няма да го правя. Нали? Независимо и да ми е подарък, най-хубавата бих работил на ръчна пекарна, за да мога да приложа това, което ми идва отвътре. Ти имаш къде е интуитивно, къде е от опит, къде е от теоретична подготовка, ти имаш своята перфектна крива, която гониш. Обаче, има ли моменти, когато се така изкушаваш се да се отклониш, да направиш експеримента, да прекрачиш в... Много често ми се случва, да. Обичам да направя така крачка в страни, дори с риск да не се получи това, което очаквам, но в крайна сметка всеки иска да опита в някаква степен да развие, да изтегли нещо повече от кафето, което е заложил и може би да постигнем някаква по-правилна практика, която не е открил до сега. Правил съм си различни експерименти, които водат така до един момент, че сега ще пека само така, обаче виждам, че пак нещо не се доближава, променям, но факта е, че тези така крачки в страни да промениш нещо, винаги научаваш нещо повече, което малко или много после намира приложение в практика. Окей. Като говорим за резултати при кафето, киселинно, сладост, текстура, това се използва. Кое е най-трудно за запазване при печенето? Или може да няма? Не, има. Не е трудно, не бих казал, че е трудно. Изисква най-много майсторлък. Най-много изисква майсторлъка да намериш баланс, както и във всичко в природата. Най-хубаво е баланс. Баланса, да не изпъкне, нещо да не наделя, особено когато е балансирано между сладост и киселинност, става перфектното кафе. Няма как да нямаш свои фаворити. Кое те кара да се влюбиш в някое кафе, ама не като потребител, а като пекар? Има ли нещо, което си го припознаваш? Може да нямаш любими кафета. Така, определено имам любими кафета, които са трудни за печене, но са хубави за пиене. Най-обичам да пека лоши кафета. Най-униформени са, най-красиви излизат в кулинг, в барабана, когато се охлаждат. Въобще красота, но не винаги са моя вкус. Да. Чисто визуално говоря тук.
понякога натурални кафета и високо ценени кафета, гейши съм пекал, които действително не излизат така, не са и толкова униформени зърната. Особено лота, ако е микролот и е събирано всяко едно зрънце, тук не са, фермера не е гонил еднакъв скрин на зърната. Може да срещнеш и много огромно зърно и изведнъж много едно пиабери малко зрънце, но пък после вкусът, като когато е уникален. Така че тук визията на зърната, въпрос е степента да е униформена, да е еднаква, да е консистентна и това нещо да се повтаря всеки път. За мен това е много важно, когато другото, което е кривата на монитора. Едно хубаво кафе, между другото, винаги показва една стабилно развитие на монитора. Тоест и на изпичането и темпа за развитие в процес. Винаги е много стабилен. И си личи, че кафето е добро. Тоест и като размери, еднакви зърна, липса на дефекти, което веднага се отразява на монитора. Той ти каза много неща за кафето, обаче може ли да изведеш така детайли в процеса, които са невидими за клиенти, но са ключови за процеса? Целият процес за мен той трае от 9-8 до 12-13 минути. Така че в този процес е много важно да няма клиент на главата ти. Да. Да не ти звъни телефона, защото ключов е момента да внимаваш да не ти свърши газта. Защото има такъв момент, че в сублимен момент, в ключов момент, когато ти поддържаш пламъка, енергията на машината, която също трябва да охлаждаш до определено ниво, нали, ти за да когато я вкараш в работен процес, трябва непрекъснато да я поддържа в еднаквост, в консистентност за охлаждане и след това загряване, за да не се получи презагряване на материала, което после пък ще доведе до дефекти в зърната. И много е кофти, когато не броиш и изпуснеш, защото някой ти звънка на телефона или някой ти идва на главата и ти казва, колко интересно, нали, че ще ми обясниш и това и ти започваш да го правиш и забравяш тази бутилка докъде е. И газта, когато свърши, е момент, в който е много стресираш. Нали, това е хубаво да го знае всеки, който започне да се занимава. Трябва да се реагира много бързо. Хубаво е да има втори човек, като на Формула 1 се сменява за не повече от 5-10 секунди. Трябва да смениш бутилката и да сложиш другата бутилка. Другия вариант е да броиш винаги, но не всяка една бутилка газ има еднакво количество и може да издържи еднакво и да кажеш, една бутилка ще издържи 20 бача, щом ще изпече 20 бача, сменявам и край. Няма такова нещо, зависи как си работил с машината, колко си изхарчил. Това е много такъв момент, който не го виждат хората. Готин детайл. Да, и е действително от опит. Друго, което бих споделил, което хората не са виждали, може би било интересно за тях, че няма пекар, който да не се е палил. Всички сме се палили, всички сме изгаряли. Въпросът е да оцелеем и да продължим напред, да запазим техниката и хората около нас. Но, за съжаление, си е опасен процес. Човек трябва много добре да бъде запознат. Казвам го, действително, не правете това вкъщи без да сте взели мерките за безопасност на труда. Работи се с газ и с огън. Непрекъснато работим с огън, който е потенциал за пожар. Добре, като говорим за печене, няма как да не споменем и хардуера. Все пак, как влияе машината на стила ти като пекар и въобще ти сигурно си имал опит с различни машини, стигнал си до твоя подход. Да, попаднах на машина, която ми допадна, работя с нея, опитвал съм на доста машини да пека, доволен съм от това, което имам като цена, качество, не държа да имам най-скъпата машина или топ бранда в света. За мен е важно да си подхождаме с машината. Да. Тоест, също има стил в печките. Да. Има това ми интересуваш. Аз съм си избрал газ, барабанна пекарна, класическа барабанна, меню пекарна, т.е. ръчно управляваш
лостовете, въздух, пламък, контрола е от твоите ръце. Ти взимаш решенията, не е автоматична, т.е. да повтаряш после Да, профила. ти спомена. Държа да бъде такава и за мен това е, да, ангажиращо е, че без мене не се случват нещата. Тоест, Това си е твоето. това е моята част от Да. работата и аз държа, нали, винаги да седа на пулта, аз да ръководя потенциометрите, да контролирам пламъка. Добре, ти, нали, описа, че много така внимателно от самото начало протича процеса и внимателно селектираш. Все пак няма как да не попадаш и на лоша партида. Да, има такива моменти. Как се справяш там? Как спасяваш ли я, приемаш ли загубата? Какъв е подходът? Намирам правилната реализация, но не в категорията, Но в не, която все пак трябва да... Понижаваш я в ранг и Да. пак се пръща в кафе. Честно казано, рядко, почти не се е случило. Имало и такива моменти, но когато вече така навлезнеш в по-дълбоките води на специалното кафе, много трябва да си предпазлив към купуването на по-голями партиди. Общо взето за това се изгражда този дълготрайно бизнес партньорство с определени фермери, за да си имате доверие. Той никой няма да си позволи да ти даде лошо кафе, защото до година пак ще купиш от него. Да. Така че изграждането на едно такова доверие е довело в годините, че това вече почти не ни се е случило. Ако някъде нещо купа специално, за да попълна някаква липса на някой произход и попадна на лоша партида, категорията, в която купувам, изключва да е пълна катастрофа. Да. В смисъл, Да. е категоризирана, ако се спешвате, избягвам момента с влага или просто връщам чувалите. Okay. Нали, затова казвам, че трябва да има quality control. Добре, говорихме много за печенето, ама все пак да те питам, как се развива вкуса на едно кафе след печенето и кога е неговия пик? Има ли въобще такъв момент? Да, има. Както при вината. Така трябва да отседне едно кафе, да се стабилизира. Затова не се препоръчва веднага след като извадено от пекарната да почне да се консумира, нали, поне 24 часа за филтрация, 7 дена е по ACA за еспресо. Аз лично си признавам, че нямам такова търпение за повече от кафетото, особено когато е нещо, което дълго време съм чакал. Един час след като излезне и се охлади, да, понякога изчаквам умишлено, защото пък не искам да си разваля очакванията и да разбия това, което ме е държало да го получи това кафе, но понякога, когато съм сигурен в резултата, нямам търпение да го опитам, за да се убедя дали това е ключовия профил. Винаги има една промяна. Първоначално кафето е много агресивно, нестабилизирано, диво, по-остро, по-киселинно. Трябва му време, поне 7 дена, хубаво да се стабилизира. Но аз, често да си призная, не изчаквам тези 7 дена, когато консумирам за себе си. Едно добро кафе вече мога и на втория, третия ден си. Да. Аз знам какво очаквам от него, така че да, после като го опитам ми е по-интересно, защото действително е станало по-хубаво, но нали, не повече от 2 месеца. Добре, кое се учиш повече ти лично? От успехите или от грешките в печенето? Грешките много научават и аз съм винаги на принципа, че човек от гадните неща и от грешките... Повече се развива. Според мен оттам се научава повече. Принципът е универсален. Универсален е в жив живот. Да. И е хубаво човек от там да излича познание, да излича ползи, за да може да ги избегне за в бъдеще и по този начин той подобря качеството си на живот, качеството на изпичане, въобще всичко. Да. Добре, е хубаво за край, но още малко искам да те питам, въпреки че темата е безкрайна, може би ще трябва да направим втори епизод. Да стане като Междузвездни войни. Дай Боже! Ние сме цяло поколение. Има ли нещо в печенето на кафе, което все още не си успял да хванеш контрола?
да си призная, има някои неща, които се старая да постигна. Все още не мога дали ще доведат до някакъв фантастичен резултат в чашата, не съм сигурен, но просто ги гона, искам да видя какво ще се случи. Гона различни по време на изпичане на едно и също кафе, при различен стил на печене, при различен подход на печене в различните фази на процеса, да постигна различна разлика между цветовете вънка и вътре. Тоест да доближавам и да разграничавам, да намеря перфектното, което е за мен като граница между цветът на зърна и цвета на смляно, което е определящо за аудиторията, към коя аудитория ще насочиш това кафе. За мен това е много важно и работя върху него. Ежедневно правя експерименти. Да, постигнал съм някаква консистентност вече в това да мога да си играя с тези граници, но все пак това съм си го избрал като предизвикателство и живи и здрави мога да опитвам доста, пък кое ще е най-доброто за клиента ще каже. Все пак и нека да бъдем и реалисти. Аз поне лично не продавам кафето си на съдия от Cup of Excellence, които да ми анализира до такава степен. Въпросът е да достигнем някакъв перфектна степен на изпичане, която да удовлетвори по-голяма част от аудиторията. Никой няма да задоволя на всеки и никой не може да задоволи вкуса. Не е необходимо, нали? Въпросът е да свириме за публиката, която ни харесва и тя да харесва произведенията. Добре, ако целият този кафе процес, който протича в живота ти, беше филм или формат, как ще да се казва? Ти каза Звездни войни, ама това по-скоро ще бъде за серията от интервюта, които... Бърн. Песента на Deep Purple. Добре. Готино. Добре. Ако трябва да оставиш едно изречение за край... Изречение... Първо искам да благодаря за приятния разговор. Беше изключително приятен и така доста ме зареди положително. Който иска и се насочил към тази наука, това изкуство, печенето на кафе, хубаво да го свърже с нещо, което му харесва и в живота като занимание странично, за да го оприличава с него и така мисля, че ще чертая кривите най-добре и най-успешно. Супер, благодаря ти много. И аз благодаря.